Това видео за всички фенове на моя YouTube канал и не само фенове на Post.tv, по-силната ми платформа, в която креатвам и създавам видеа. Знаете, преди време, когато създадох своя YouTube канал, направих и това видео, което може да изгледате. Ще го оставя в информация под видеото. За тези от вас, които сте пропуснали, защо мисля, че KOS.TV е по-добра платформа от YouTube, а именно защото има тяхна собствена криптовалута и печелите още от самото начало при създаването на вашия акаунт. И преди да премина към главната тема, а именно как да гледате филми абсолютно безплатно, най-новите и без реклами на тази платформа. Виждате, направих вече 1 година в YouTube, но това няма никакво значение. Също и този канал ми се развива, но от тук, виждате, можете да се регистрирате на този линк и да бъдете част от тази децентрализирана платформа KOS.TV, която е по-добра от YouTube и която ще го убие с времето и ще го измести, защото от YouTube вие като качите първото си видео или създадете своя акаунт, не печелите. Докато при KOS.TV това се случва и аз съм го обяснил и показал в това видео, което може да изгледате. Там сега ще ви покажа, като се регистрирате и създадете своя акаунт, тук в Search-а. Просто пишете там и ето тук идва най-интересното. Виждате Vancogin, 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 матрицата, Датаунградът. Vancogin. И започвате да гледате филми, които съм качил в своя. Има и сам вкъщи, един от любимите филми и така нататък ще разгледате. Ето тук, дори може да видите моя акаунт. Имам над 1000 видеа, много по силен и по-развит съм дори от YouTube. За мен това е мястото за видеокреатори и мястото, което в бъдеще ще правя много пари. А именно, вие ще разберете защо в последващото ми видео за тези от вас, които сте се абонирали за моя YouTube канал и ще видите как печеля от тяхната монета КОС. Благодаря за вниманието. И не спирайте да следите моите канали в YouTube и в KOS.TV, за да научавате най-новите неща, да гледате най-новите филми безплатно и без реклама, както ви казах. И да сте в час с технологиите.